Здравейте, с още от деня. Защо Венецианската комисия не харесва част от идеите на управляващите за промени в Конституцията и имат ли основание критиките, че е нарушен балансът на властите у нас? Започваме предаването днес с участието на правосъдния министър Атанас Славов. Здравейте и добре дошъл, господин Славов. С дата 9 октомври са констатациите на Венецианската комисия и в тях буквално се казва, че липсват мотиви за промените в основния закон. Не споделиха ли с вас представителите на Венецианската комисия само преди няколко дни тези свои притеснения? Първо трябва да отбележа, че за най-ключовите промени в този конституционен проект, именно за разделянето на Висшия съдебен съвет на две, на съвет за съдиите и съвет за прокурорите, за достъпа на гражданите до Конституционния съд, за отчетността, отговорността на главния прокурор. В тази част законопроект е, бих казал, добре мотивиран. Има проблем с мотивите в някои други части на законопроекта, което е отбелязано от Венецианската комисия. Но за мен основното послание на становището на Венецианската комисия е, че ключовото разделяне на двата съвета се подкрепя. Ключово е, че се подкрепя съотношението на професионална съдебна квота спрямо парламентарна квота в Висшия съдебен съвет, така че там да има мнозинство на съдиите, избрани от съдии, и да се намери баланса в прокурорския съвет между отчетност от една страна и риск от евентуална политизация. Добре, ако разделим добрите решения в предложенията от тези, които са критикувани, да кажем, или най-добре приети от Венецианската комисия, ние няма да получим единно предложение, което да бъде гласувано в зала. В този смисъл, какво ще бъде решението? Законопроекта отбелязвам, че има няколко свои части. Пак казвам, ядрото е за реформата на съдебната система. Това мотивира въобще конституционната инициатива, за това и Демократична България от самото начало настояваше за тази конституционна инициатива, заедно с Продължаваме промяната. И там, именно в тази част, има ясни европейски стандарти за независимост на съдебната система, които ние се опитваме да изпълним. В другите части, за служебното правителство, за двойното гражданство, по отношение на ролята на инспектората, мандатността. Това кой да подписва указа за тяхното назначаване също така? Да, там има различни модели. Важното е обаче, че има едно ядро, което получава подкрепа, и има критики и предложения по други текстове. И тук е въпросът да намерим онази широка степен на съгласие, която ни позволи да минат безспорните неща в този законопроект, да се надяваме, че и по другите теми ще постигнем такова съгласие. Как ще убедите партньорите ви и депутатите, че трябва да се изтеглят всичките тези текстове или най-малкото да се променят всичките тези текстове, които са свързани с това какво да е служебното правителство, защото настояванията бяха големи да има такава промяна, за да може да се определят от трима души, от трима големи, кой да бъде премиер, ако има служебно правителство. Как ще убедите да се изтеглят и другите поправки? Ще срещнете ли разбиране сред колегите си? Все пак народните представители са субекта на конституционната инициатива. Като министър на правосъдието мога да изразя своето становище. От сега е ясно, че моето становище ще до голяма степен ще преповтаря становището на Венецианската комисия. А вече за тези проблемни текстове, за които говорим, беше поет и ангажимент и на заседание на Конституционната комисия, и по време на дебата в петък, че ще бъде търсен консенсус. Дали ще има изтегляне или ще има алтернативни текстове, редакции на тези текстове предложени, около които ще се търси подкрепа, предстои да видим декември месец, когато в пълнота ще се разгърне целият конституционен процес. Тъй като в началото на декември ще има ново гласуване на предложения текст и след това ще бъде даден срок за предложения между първото четене тогава и второто четене. Това е технологията. Но вие съгласен ли сте, че в момента е нарушен балансът на властите, както отбелязват от Венецианската комисия с тези предложения до момента? Бих казал, че е нарушен точно балансът на властите. Ние се опитваме да намерим правилния баланс на властите. От една страна да има разделение, от друга страна да има взаимен контрол
и възпиране между властите, защото до сега видяхме, че особено темата за служебните правителства поражда така доста емоции. Видяхме последната година известно отклоняване от заложените в Конституцията принципи на парламентарното управление. Да, казват поради слабостта на парламента, фрагментарното политическо представителство, но все пак беше нарушена една конституционна конвенция или обичай, ако искате, за това какво правят или не правят служебните правителства. Това провокира и народните представители да дадат някакъв опит за решение. Дали той е адекватен, предстои да видим. Споделям само, че Демократична България още от проекта си преди месеци защитихме тезата, че правителството в оставка може да изпълнява функциите на служебно правителство, както е в повечето парламентарни републики в Европа. Това не беше прието. Ще настоявате ли обаче това да бъде заложено в промените в Конституцията, защото това е един добър работещ модел, който може да бъде прият и от Венецианската комисия, и одобрен от нашия конституционен съд, ако се стигне до там? Да, като министър на правосъдието аз все пак ще се фокусирам и по отношение на становището, което изразявам, и на публичните ангажименти, които поемам в частта за правосъдието и частта Конституционен съд. Разбира се, че мога да изразявам и мнение по другите текстове, но някак си предпочитам да остана на полето ви, на правосъдието. Защото бяхте в основата на идеята въобще за промяна на Конституцията и за това съм толкова настоятелна. Но нека да ви попитам как антикорупционното законодателство може да направи ефективна борбата с корупцията. Има ли модел, има ли механизъм? Ключов въпрос наистина. Предстои да бъде структурирана новата антикорупционна комисия. Тя ще се отличава от всички досегашни опити по нещо много важно. Ще има разследващи функции. Тоест, разследващите инспектори ще могат да започват досъдебно производство, ще работят заедно с прокуратурата, така че лицата, заемащи висши държавни длъжности или въобще публични длъжности, извършили корупционни престъпления, най-накрая да получават своята отговорност. Това отличава този орган от всички досегашни опити, които предвиждаха различни административни функции, оперативно-издервателни функции, дори функция по използване на специални разузнавателни средства, но не предвиждаха най-основната функция за такъв орган, именно разследващата. Е, сега ще я има. И тук е вече големия въпрос. Как създаваме нов орган с разследващи функции, без той да наследи някой от дефицитите, нека така да се изразя, на съществуващите органи. Защото, нали, ако просто преместим едни разследващи полицаи от полицията в новата антикорупционна комисия, ама нищо друго не променим, ефекта да не се окаже накрая пак същия. Е, добре, откъде разследващи, откъде хора, които да структурират новите звена, не можем да си ги внесем отвън? Точно така, не може, но тези, които ще бъдат избрани, трябва да отговарят на принципи за професионализъм, за професионален стаж и опит, за това да няма зависимости, обвързаности, така наречените проверки за почтеност и интегритет, проверки за достъп до класифицирана информация. Тоест, наистина да бъдат избрани онези бъдещи разследващи служители, инспектори, които да не пораждат никакви съмнения в своя професионализъм, политическа неутралност, безпристрастност. Това ще е силната заявка и реална промяна. Много важен е въпросът кога и ще ви стигне ли мандат да го направите това, защото всички сме чували тези добри идеи, но до сега реализацията не е много голяма. Мандата, както се полага, зависи от парламента. Още в петък ще видим ще ни стигне ли мандата или не. Все пак вярвам, че този първи тест за стабилността на правителството и на мнозинството ще бъде преминат, ще бъде преодолян. Но разбира се, е важно, за да можем да разгърнем тези реформаторски усилия, да има повече време. Това означава да стигнем до момента с промяната на премиера, с мнозинството да остане стабилно дълъг период от време. Това е важно. Много ми се иска да ви попитам за нещо конкретно, господин Славов, около въпроса с корупцията и то на фона на онзи пример с починалата пациентка, чийто апартамент е вече в ръцете на нейните лекуващи лекари. Тя го е преписала, вероятно знаете този драстичен случай, за който говорим толкова много. Как е възможно
законодателството да ни предпази от това? Възможно ли е и само това ли е достатъчно? Аз не съм убеден, че проблема е толкова законодателен, колкото първо става дума за нарушаване на някакви морални етични правила в отношенията лекар-пациент. Второ, трябва да се изследва има ли някаква форма на поставени лица, на някаква форма на измама в целия този случай, т.е. доброволно ли е формирана волята, съзнателно ли е формирана волята. Починалата госпожа доброволно ли е направила тая разпоредителна сделка и да се стигне за... до истината. Със сигурност посланието, което се изпраща към обществото, е крайно негативно и това не бива да се допуска. Когато няма опасност от наказание, когато няма когато не се търси отговорност, вероятно тогава се... Невероятно, всички знаем, че тогава се стига до такива случаи. Как всеки един гражданин може да бъде предпазен от такава ситуация, да попадне в такава ситуация? Какво не достига на държавата ни? Знаете ли, особено хора, които са в затруднено положение, хора с увреждания, със сигурност имат нужда от повече подкрепа. Подкрепа юридическа, през правна помощ, през хора, които да ги съветват как да се разпорежда с имуществото. Подкрепа психологическа, за да могат да се чувстват част от нашата общност, а не да се чувстват изолирани и да разчитат буквално на някакви случайни хора да им оказват едни или други услуги. Аз си мисля, че в момента имаме и желание, и воля, а и идея как точно да се промени това. Как хората в нужда и хората с увреждания реално да получават тази подкрепа, от която имат нужда. Последен въпрос и ви моля за много бърз отговор. Скърца ли с глобката преди ротацията? Не. Всяка от формациите в това мнозинство има своите партийни интереси, които трябва да балансира обаче с големия национален интерес. Този национален интерес е да имаме стабилно управление по време на регионална криза, по време на война до нас, по време на изострящо се глобално противопоставяне. България има нужда от редовно правителство. Добре, благодаря ви за този разговор в нашия ефир. Атанас Славов, министър на правосъдието в Още от деня. Още от деня завърши. Гледайте ни отново утре, веднага след новините в 18. Довиждане от екипа ни.